и холче и стая. И баня. Добре, сестра ми, значи от тук като излезеш на главното шосе, само направо караш, докато стигнеш Стара Загора. На Стара Загора ще търсиш номер 5 магистрала. Ами ние ще... И оттам ще гледаш за магистралата. 2 часа и половина от тук. Трябва да... На ОМВ Добре, ще се Сашко, спира... ти минали през Мелово. От Стара Загора, като се отби към насам да дойдеш, през Мелово там да качвали се. Тя е любимата. Малко и после на ново. Мелово, да. Да, естествено, еми няма това откъде. няма друго място. Няма Ма не, тя този път, дето това го дава сега и на мен ми го дава в момента, така не знам защо. Може да има трафик нещо за час. Нали дават обикновено? А къде го дават? Да, го да продължи. I think there are some, but they're very quiet. Grandma's The billionaires that pocket are knife. not